Ай, стискай се. Ого! Стискай яко. Добре. Няма и как газари. Иван идва бачора от дома и каза утре да донесеш 3 дъски. Може да бе. Виж, елата няма и Ами как. там като дойш, той каза, ако дойде вика да те вземе, елата вика, ще му покажа. Здравей! Имало парчета направо. Как си? Как си? Кажи как си. Добре. Как си? Кажи добре съм. Ще аз му кажа, че минем през тях да ги видиш Аз съм пич! и тогава. Да имаш на предвид. Ама ти не ми показа топчето. Добре, добре. Нямаш топче. Като жена беше. А шамар ти? Какво имам? Ти имаш магазин. Кой има? Ти нямаш топче. Ти имаш магазин. Ти нямаш цето. Аз имам бачи, пък ти нямаш топче. Цето. Ти имаш ли тумбачи? Годжи, да играй. Ще сега. Я покажи го. Годжи, как играй ключек? Я покажи. Той у нас вечер, ама те всяка вечер, всеки път ли дават на лудница за къс?